Сутрин мъгли, но към обяд и след обяд слънчево време. Такова беше времето през почивните дни. Очаквали ни понижение на температурите и сняг, ще ни каже сега нашия синоптик Александрина Янкова, на която казваме добро утро. Добро утро, Мария. И за много години, Алекс, не сме се виждали. За много години. Добро утро и на нашите зрители. С оглед на това, че се виждаме вече за първи път през новата 2023 година, ми се иска така да споменем няколко думи как започна всъщност тя. Видяхме много необичайно високи температури. Не само в България се счупиха няколко рекорда за високи температури, за топло време, но и в цяла Европа, в почти цяла Европа, искам да кажа, защото видяхме скандинавските страни и в Русия на места температурите паднаха до минус 55 градуса. Истински сибирски студ. Това да не си го пожелаваме у нас. Да. Няма оглед да има такъв сюжет на развитие за толкова ниски температури. В Билбао, Испания, плюс 25 градуса. Януари месец, плюс 25 месец, градуса. Една топла вълна, която беше обхванала почти цяла Европа, в Полша, Варшава, около 20 градуса, 18,1 градус, мисля. Необичайно топло време. Необичайно топло време. Затова днес ще успокоя. Между другото, да споменем, сега топлото време успя да развали настроението на всички любители на белите спортове. Да, видяхме. Всички скиори страдаме. Абсолютно. Ето, Вики, ти обичаш. Вито като един виден скиор. Много обичам и никъде няма вчера. Видях снимки от Пампорово, където изобщо няма сняг. Просто е плачевно. Да, но сега ще се промени обстановката в страната, затова искам да те зарадвам. Давай с хубавите новини. С хубавите новини. Днес очакваме отново така по-слънчево време, високи температури за необичайно високи температури за януари месец, но бързо ще се промени времето през следващите 3 дни, защото още във вторник ще усетим едно застудяване в страната. Причината е средиземноморски циклон и вятъра ще се ориентира от северо-запад и с него ще нахуе по-студен въздух и ще понижи температурите. Като казвам ще понижи температурите, имам предвид, че те ще се доближават до климатичната норма. Тоест, той ще понижи този по-студен въздух. Ето на картата виждам вече снежинките явно и всякакви. Абсолютно. Да, очакваме да има превалявания на сняг пред Балкана, в северо-западните райони, в западните райони, на места. Снежната покривка, която се очаква да се натрупа, ще бъде в интервал между 5 и 7 сантиметра. На юг около 1-2 сантиметра, но тя много бързо ще се топи. Алекс, само да кажем какви ще са температурите, след като ще се понижат, доколко ще се понижат? Интервала, какви градуси? Да, в интервала между 5 и 8 градуса. Значи положителни, но пак... Положителни, да, близки до нормата, до климатичната норма за януари месец. Защото ние сега сме свидетели от самото начало на януари. Какво е януари? Още от декември месец. Високи температури, необичайно високи температури и сега вече започваме, като казваме застудяване, не че ще падна до такава степен ниски температурите, че ще го чувстваме толкова, нали, студено времето, а по-скоро ще се приближаваме към нормалните типични температури за януари месец. Но. Има едно но. Има едно но. Вторник, сряда и четвъртък ще бъде по-хладно, ще бъде студено. Очакваме превалявания. Превалявания къде? Им на дъжд. През тези няколко дни ни очаква една дъждовна обстановка в почти цялата страна, като на места до 20-30 литра на квадратен метър ще бъдат валежите от дъжд. Валежи се очакват и по-обилни в североизточните райони. Също така се очаква да има и грамотевична активност. Валежите от сняг, които се очакват да превалят, хубаво е да споменем, че всички шофьори, минавайки през проходите, трябва да бъдат с повишено внимание, защото ще има навявания. Така че трябва... Това е наистина, много важно, да. За всички, да, които са решили да пътуват. Да. Виждаме и картата, която показва това, за което говориш. Валежите. Да. Най-сериозно количество валежи къде се очаква да падне, Алекс? Еми, ето на юг, южно от Златоград, виждаме до 45 литра на квадратен метър. Това е червено, означава, че като горе-долу червен код, предупреждение да се повиши, да, вниманието. Да, точно така, че трябва да бъдем с повишено внимание. Но, както казах преди това, в
петък. В четвъртък за кратко ще спрат валежите, облачността ще се разкъса отново до слънчево време. В петък отново над страната ще бъде дъждовно времето. Очакват се и превалявания, смесени превалявания от дъжд и сняг над 600-800 метра. Но всичко това ще приключи до обяд, защото през уикенда ни очаква повишение на температурите и повече слънчеви часове. Ето, няма да се задържи много това неприятно дъждовно време, което означава, че през уикенда отново ще може да се радваме на хубаво време. Алекс, да споменем също така, че освен валежите, които ще паднат у нас, видяхме сериозни бури, наводнения в Калифорния. Там да ни кажеш повече каква е ситуацията. Ряза контраст с нашето време. Да, в щата Калифорния. Там пък си е бедствено положението. Нашите зрители могат да видят на кадрите. Зимни бури връхлетяват щата. Не се очаква да се подобри обстановката там. Напротив, даже така в Сан-Франциско се образува и кално свлачище, което допълнително наруши обстановката там. Улиците буквално са реки. Буквално са реки. Има повреди в електропроводите. Отделно също така има нарушена инфраструктура. При такива обстоятелства не искам да си мисля как хората как се справят съществуват с тази ситуация. Абсолютно как се справят. Отделно пък в Арканзас и Луизиана, освен че имат проливни интензивни валежи, при тях се образува и градушка, отделно с силни пориви на вятъра, която представете си каква е ситуацията там. Има ли как да дойде това лошо време при нас или ще си остане там? При нас е малко по-спокойно и по-скоро ще си остане при тях така. Да, но и те по-бързо да се възстановят и наистина тези валежи, тези наводнения да престанат, за да може хората да се възстановят. Абсолютно, да. Искам да кажа също така, в този средиземноморски циклон, който преминава през Балканите, също ще донесе така по-интензивни валежи в Гърция и в района на Егейско море. Става въпрос за Европа. Се очакват вече превалявания на сняг и в района на Алпите, така че тези известни курорти, които любителите, пак казвам, на белите спортове обичат да практикуват, ще имат възможност така. Ще може да се зарадват. Да се зарадват. И понеже знаем, че ти, Алекс, не обичаш да се хвалиш, но пък има с какво да се похвалиш. Сега нашите колеги ще покажат една снимка в един от много известните сайтове и по-точно група, където се качват хора, които казват прогнозата за времето. Синоптици. Попадна и ти. Кажи ни повече за този успех. Това е една страница с хиляди последователи. Да, виждаме това е една страница с хиляди последователи. Всъщност, вчера, около 5 часа, получавам известие на телефона и поглеждам телефона да видя, нали, какво се случва. И всъщност виждам, че аз съм прибавена към една група, която всъщност е ангажирана с всички водещи на прогноза за времето в цял свят. Аз също съм добавена там и ти също си в тази класация, да кажем, защото да, това е за най-добрите водещи. Класация. За най-добрите водещи на прогнозата за времето в цял свят, което си е наистина голям успех, за което и ние се гордем. Аз прегледах накратко, не можах да видя друг журналист от България, водещ на прогнозата за времето. Ако има, се извинявам, но ти си може би първия, пак не казвам, че е 100%, но прегледайки, така не видях нито един друг български водещ на времето. Чудесно, Алекс, още такива успехи да продължаваш. Ами да, той е комплексен, не е само личен, така че това е на цялата телевизия. Пак ще дойдеш понеделник, така. Благодаря ти много, Алекс, за прогнозата за времето. И аз благодаря.